Отидох до мола специално и единствено за една чаша. Вътре, не е доста голямо, баче. Естествено си взех и други неща, но не очаквайте да съм си взела нещо за 300 евро. Просто минах през Геви, през Пепко, но важното е чашата. Чашата да ви покажа. Може да струва 3,50 евро, обаче ви пълни душата като за 100. Първо какво си купих от Дием. Така, започваме с класиката. Ако пазарувате от Дием редовно, няма как да не си взимате от тяхните кухненски рула. Значи, използвала съм страшно много, защото аз всичко се подсушавам с кухненското руло. Не знам, просто вървим ръка за ръка навсякъде. И тази за най-много време издържа при мен. Така, 4 броя за, мисля, че беше около 3 евро. Нещо такова. И това ще изкарат при мен около седмица и половина, може би. Следващото нещо. Взех си ето тези турбички за боклук. Не знам защо са станали толкова скъпи турбичките за боклук, буквално навсякъде в Kaufland и в Lidl, но в DM 3 евро мила. Колко бройки са? 30. И са супер лесни, удобни, имат си и тук държач. Муцка. Ревювали ли сте преди кошчета, пликчета за боклука? Гъбички пак. Колко са вътре? 2, 4, 6. 6 броя. 1 евро, евро и нещо бяха, така че е чиста работа. И тъй като съм старомодна и в нас винаги има салфетник, си взех ето тези кърпички, супер сладки. Не си спомням колко пари бяха, но са много кют и само това е отцветеното. Естетик, предполагам. Естетик, I don't know, арт. Той от Дием. За скромните... Сега. 8 евро 4 цента. Пепко. Пепко. Така. Ще стигнем и до чашата. Първото нещо, което видях, знам дали ще го използваме, но беше много сладко. Ето това нещо, което се върти, когато има вятър. И може да го закачиш на количката. Мисля, много е сладко. Взех го за 3 евро. Кют за бебе мати пати. Няма как да не му взема нещо. Класиката, тъй като и космите, които видяхте във въздуха, са от котката ми, защото пръхсмокачка абсолютно нищо и най-голямото торнадо няма да може да вземе всички космалаци вкъщи от нея. Така, това за 1 евро. Също така видях в на Никол видеото, където прави Easter Basket. Някаква си свеж под формата на на торта. И между другото беше много яко, усеща се преди да е отворена даже. И минах и си взех, защото се инфлуенснах от нея. Евро и 30. Видях едно много сладко бурканче. Идея си нямам какво ще слагам в него. Той има тортичка. Не, какво си ти? И нещо подобно, не знам. Много е сладко, погледнете го. Погледнете го. Вижте го. 1 евро. И това заради което излезнах. Една уникална чаша. Вие разбирате ли, аз съм влюбена, бях я видяла в едно Пепко, обаче тогава не я взех, защото бързах и не можах да спа заради чаша. Чаша. Просто сега ще видите брутално. Вижте. Това е сладост. Това е кеф, това е естетика, разбирате ли? Розово с червено и бяло. Това в момента са едни от най-актуалните цветове за сезона, плюс жълто, но не в тази комбинация. И тук пише, между другото, hand painting. Де факто някой на ръка е рисувал, съмнявам, но както и ден, който е нарисувал на ръка, изглежда много яко. Много яко. Та за това удоволствие платих 3,50 евро. Да. И ще си я ползвам с кеф. И ще си правя кафето тук. Благодаря, надявам се да ви хареса. Отивайте към Пепко. Това нещо трябва да е във вас. Love you. Стига с тия лимони.